е хубаво тази вечер, че всичките тези прекрасни дами, които поздравихте, че са бронз, всичките те са от моята група. Много съм Если горда вы с тях. если вы знаете, как я себя прекрасно чувствую, всех этих дам, которые вы поздравили, это они все в моей команде. Я очень горда, ими. Не ги познавам дамите. Добре дошли в моя екип. Надявам се да се запознаеме в бъдеще. Я их не знаю и надеюсь, что мы с ними познакомимся. Я приветствую их в моей команде. Я их даже не В знаю. Аз съм от 25 години в мрежовия маркетинг и откакто чух за тази идея, за този проект, винаги съм го казвала, че от 1 декември до ден днешен, 2 месеца са минали,